Четем уши читани Чаритамрита, Мадилила, 4 глава, текст 63. След като тялото на Мъртвето бе измито, беше облечено добре с нови дрехи. След това върху тялото му беше намазана сандалова паста, поставен гирлянди от туласи и други ароматни цветя. 64. Дупа, дипа, кори, нана, бога, лагаила, дади, дугда, сандеш, ади, ята, кичу, айла. След като завърши церемонията за къпане, пред муртито бяха запалени и предложени инсънс и лампи и всякакъв вид храна. Тези храни включваха йогурт, мляко, а също и много сладкиши. Сандеш Ади. Сандеш и много сладкиши. И така нататък. Сандеш Ади. 65. Муртито първо бе предложена разнообразна храна на муртито, а след това ароматизирана вода за пиене в нови съдове. И след това вода за измиване на устата. Накрая бе предложен пан, смесен с разнообразни подправки. Тамбула. Пан и подправки. Тамбула значи нещо, което е за освежаване на устата. Нещо за освежаване на устата. Тамбула. В случая бетелова ядка с други подправки различни. Да. Не знам всъщност, не съм пробвал. Обикновено предлагат за след това фенел, такъв зелен фенел и други, който е ароматен и помага храноспиването. 66. След последното предлагане на тамбула и пан бе извършено Бога Аратрика. Накрая всички предложиха или отдадаха разнообразни молитви и почитания, падайки по очи пред муртито в пълно отдаване. 67. Веднага щом хората в селото научиха, че ще бъде инсталирано мурти, те донесаха всичките си запаси от ориз, дал и брашно. Те донесаха такива големи количества, че цялата повърхност на върха на хълма беше покрита. 68. Когато селените донесаха техните количества ориз, дал и брашно, гранчарите в селото донесаха всякакви видове съдове за готвене. И сутринта готвенето започна. 69. 10 брамана готвиха зърнени, 5 брамана готвиха сухи и течни зеленчуци. 70. Зеленчуковите приготовления бяха направени от разнообразни видове спанак, корени и плодове, събрани от гората. А някои направиха бада и бади, смачквайки дал. По този начин браманите приготвиха всяка вид храна. Бади. Бада бади е приготовление от дал. 71. От 5 до 7 човека приготвиха големи количества чапати, които напълно бяха покрити с ги, пречистено масло, а също и всички зеленчуци, ориз и дал.
72. Всички приготвения ориз беше сложен върху листа палаша, които бяха поставени върху нов плат, покриващ хълма. 73. Около натрупаният ориз бяха поставени всички чапати и всички зеленчуци и течни зеленчуци, зеленчукови приготовления бяха поставени в различни съдове около тях. Около ориза и чапатите. Значи купчинки с чапати, огромен хълм с ориз и насякъде съчета с зеленчукови ястия. Съдове с йогурт или кисело мляко, мляко, матеница и шикарини, сладък ориз, сметана и твърда сметана или гъста сметана бяха поставени заедно с зеленчуците. Всеки ден ли са ли рамбожества? Превод. В този вид церемония, която се нарича Аннакута, сготвеният ориз се натрупва като малка планина за разпространение на прасада. 75. По този начин церемонията Аннакута бе завършена и Мадхавендра Пури Госвами лично предложи всичко на Гопала. 76. Много съдове с вода бяха напълнени с ароматизирана вода за пиене и Бог Шри Гопала, който беше гладен много дни и изяде всичко, което му предложиха. 77. Макар Шри Гопала да изяде всичко предложено, въпреки това, чрез докосването на трансценденталната му ръка, всичко остана както преди. Пояснение. Атеистите не могат да разберат как върховната божествена личност се появява в формата на мурти и може да изяде цялата храна, която му се предложи от предените. Бхагавад Гита Кришна казва: Патрам пушпам палам тоям йоме бхактия праячати тадахам бхактия упахритам ашнами праятатмана. Ако някой ми предложи с любов и преданост листо, цвете, плод или вода, аз се приемам. Аз ги приемам. Богът е пурна, пълен или цялостен, затова той изяжда всичко, което му предлагат преданите. Обаче, поради докосването на трансценденталната му ръка, цялата храна остава така, както в началото. Качеството се променя. Преди храната е била предложена, е била нещо друго, но след като е предложена, храната придобива трансцендентално качество. Тъй като Бог Кришна е пурна, той остава такъв дори след ядене. Пурна се пурнам адая, пурнам ева вашишяте. Това е введението на Ишупанишат. Храната, предложена на Кришна, е качествено добра като самия Кришна. Също както Кришна е авайяя, авяя, или неунищожим, така и храната, изядена от Кришна, тъй като идентична с него, остава както преди. Освен това, Кришна може да изяде храна с всеки един от трансценденталните, всяко едно от трансценденталните сетива. Той може да яде, като вижда храната или като е докосва. Никой не трябва да мисли, че е необходимо Кришна да яде. Той не се огладнява като обикновено човешко същество. Въпреки това, той се представя като гладен. И по този начин той може да изяде всичко, независимо от количеството. Философията, обясняваща яденето на Кришна, е разбираема от нашите трансцендентални
сетива. Когато нашите сетива се причистят чрез постоянно заетост в предано служение на Бога, човек може да осъзнае дейностите, имената, формите, качествата, забавленията и предложителите на Бог Кришна. Аташи Кришна намади набавят грахим гиндрияй. Севан мукхех и джихвадал своям ева спорат тядаха. Никой не може да разбере Кришна с материалните сетива, ограничените материални сетива, но Кришна разкрива себе си на преданите, тъй като удовлетворен от тях, от трансценденталното им любовно служение. Бхактира Самбрита 7.1.2.234. Преданите разбират Кришна чрез откровение. Не е възможно за един светски учен да разбере Кришна и забавленията му чрез изследователска работа на платформата на неотдаденост. 78. Как Гопала изяде всичко, докато храната остана както преди, беше трансцендентално видяно от Мадхавендра Пури Госвами. Нищо не остава тайна за предания на Бога. 79. Необикновеният фестивал и инсталирането на Шри Гопаладжи бе се случи за един ден. Наистина всичко това бе постигнато благодарение на могъществото на Гопала. Никой освен предания не може да разбере това. Пояснение. Движението за Кришна съзнание се разпространява по целия свят. Се разпространи по целия свят за много кратко време. За 5 години. Скоби. И светските хора са много удивени от това. Обаче по милостта на Бог Чайтанья Махапрабху ние разбираме, че всичко е възможно по милостта на Кришна. Защо Кришна, за Кришна са необходими 5 години? За 5 дни той може да разпространи святото си име и слава по целия свят, като горски пожар. Тези, които имат вяра в преданото служение на Кришна, могат да разберат, че тези неща се случват толкова необикновено по милостта на Шри Чайтанья Махапрабху. Ние просто сме инструменти. Жестоката битка при Курукшетра Арджуна бил победител за 18 дни, просто по милостта на, защото милостта на Кришна била на негова страна. Гатра Йогешвара Кришна Ятра Партха Данурдара Татра Шрир Виджайо Бхутир Друва Нитир Матир Мама. Където е Кришна, господарят на всички мистици, където е Арджуна, върховният воин или великият воин, стрелец с лък. Там със сигурност ще има богатство, победа, необикновена сила и морал. Това е моето мнение. Проповедниците в нашето движение за Кришна съзнание са искрени предани на Кришна и Криш. Ако проповедниците в нашето движение за Кришна съзнание са искрени предани на Кришна, Кришна винаги ще бъде с тях, тъй като той е много милостив и е благоразположен към своите предани. Също както Арджуна и Кришна са победили в битката при Курушетра, това движение за Кришна съзнание е несъмнено ще постигне успех, ако ние бъдем искрени предани на Бога и служим на Бога според съвета на нашите предшественици, шестимата Госвами и другите предани на Бога. Както е казал Народ там, да, Стакур, Тандира, Чарана, Сейба, Сейби, Бхакта, Санебас, Джанаме, Джанаме, Хай, Ей, Абхилаш. Преданите осъзнатите за Кришна предани трябва винаги да желаят да бъдат в общуването или в общността на преданите. Бхакта сане вас. Те не могат да излязат извън обществото или движението за Кришна съзнание.
в обществото ние трябва да останем, да продължим да служим на предшествениците, като проповядваме култа на Чайтани Махапрабху и разпространяваме неговото име и слава по целия свят. Ако ние опитваме това или положим опит за това сериозно в обществото, това ще бъде успешно. Или ще бъде успешно направено. Не може да става дума за измерване или за преценка как това се случва в светски смисъл. Но без съмнение това се случва по милостта на Кришна. Бхакта Саневас. Тандера Чарана Севи. Служени в лотсовите нозе и в общуването на вайшнавите. Джана ме джана ме хоя. Ей, Абилаш. Моето желание е раждане, съраждане да остана в обществото на преданите и да им служа в лотсовите нозе. Преданите са шестимата Госвами и техните представители. И Прабхупад много окуражаващо, че всъщност всичко е възможно, докато просто останем инструменти. В момента, в който си помислим, че ние правим нещо, аз направих предани, аз разпространих еди колко си книги, или аз свърших еди какво си служене, аз, тогава това условие, което Прабхупад на два пъти каза, ако има условие, ако преданите са искрени и сериозни, искрени, останат искрени и служат на Бога, по този начин, с това настроение, че са просто едни слуги инструменти, лоцовите мазе на чистите прани, тогава несъмнено ще има успех. Джай. Шича Тани Махапрабху ки джай. Шрила Прабхупад ки джай.